Добре дошли в българско телевизионно предаване Зорница. В днешното предаване ще имаме удоволствието да се срещнем с хореографа на ансамбъл Зорница Стоян Стоянов. Добър ден, другари Стоянов, и добре дошъл в нашото студио. Благодаря за поканата. Добър ден. 2001 година вие ставате хореограф на нашия танцов състав Зорница. Тогава вие сформирате танцов състав Зорница и 2007 вече ставаме ансамбъл. Точно така. 2001 година срещата с госпожа Ива Беличка беше случайна, но стана много красива до този момент, тъй като тя организира и първото българско училище в Монреал, Свети Свети Кирил и Методи, и към него ние сформирахме и група Зорница, където първите ни репетиции бяха в една руска църква. След което 2007 година го преименувахме в ансамбъл, тъй като пораснаха хората, станаха в повече и имаше и песни, много танци и го преименувахме, както казах, ансамбъл. Може ли да ни разкажете малко за себе си? Как и кога се докоснахте до българските танци? Докоснах се още от много малък, но не го знаех това, което ще ви кажа сега. На 7 годишна възраст в моето малко градче, тогава още село, Смядово, на 7 годишна възраст аз бях обул по турите и с бастунчето на дядо ми обикалях сцената. Както съм чул от майка ми, съм играл кончев и хрогонче. По-нататък искам да ви кажа, че танцът е магия. Усетих го, като малко пораснах, като станах малко по-голям и като започнах сериозно да се занимавам с танците. Започнах сериозно някъде около 60-те години, 62-3 година. За танца искам да кажа определението, що е танц, тъй като за мен това е нещо много силно, много красиво. Що е танц? Образно-динамична, ритмопластична експресия на човешкия дух, неговите чувства, мисли и емоции. Това означава много. А кои бяха вашите първи изяви като дете? Моите първи изяви наистина бяха много-много отдавна. Но някъде около 1961-1962 година се сещам, когато огъня загоря в мен изцяло. Магията ме хвана и до ден днешен не ме оставя. Да. Така че съм това време, през това време, 60-те години, след което в казармата продължих да поставям, тогава вече се опитах и се получиха много красиви моменти. От кои етнографски области поставате танци? От всякакви етнографски области, а тук в Монреал, в ансамбъл Зорница, танцуваме от Тракийската етнографска област, няколко танца от Шопската етнографска област, от Северняшката етнографска област. Нямам я все още от... и от Добружанската пропуснах да кажа. Да, нямам я още от Македонската. Само това ни липсва за сега, но и това ще направим. А защо избрахте тази професия на хореограф? Казах преди малко, танца е магия. Така че всеки, който е бил танцьор, който е усетил тая магия, е станал или професионален танцьор, или хореограф. Разкажете ни за някои ваши фолклорни изяви. Така, моите изяви са множество. Много. Фолклорните ми изяви в България, когато съм бил хореограф, ще започна от един много красив миг в живота ми. Това е 1885 година, когато ансамбъла от Шумен пътувахме за Тунис. Трябваше да танцуваме в Картаген, един стар град Картаген, на френски Картаж, доколкото знам. Така че там имам прекрасни, прекрасни спомени. Искам да ги спомена. Когато излязахме на сцената на амфитеатър Картаген, публиката започна да скандира.
обичам те, българи. И до ден днешен това е в сърцето ми. Това е едно от великите мигове, след което 90-та година като хореограф на ансамбъл в България, ансамбъл Мадър, Аншумен, дойдохме тук в Канада по покана в Дроменвил международен фестивал. Тук също имахме прекрасни изяви, страхотни аплодисменти от публиката и се наложи да остана за 5 месеца и в Дроменвил, в ансамбъл Макина, колкото се сещам, въпреки че много отдавна, аз поставях няколко танца. След което отново в България, хореограф на ансамбъл Звънче, след което в същото време главен художествен ръководител на ансамбъл Симеонис ДНА Мадъра, военен клуб, и след което 98-ма година бяхме поканени отново в Канада, в град Квебек, за международен фестивал. Решението ми беше взето и аз останах в Канада. И така, както казах, 2001 година срещата беше случайна с Ива Биличка, която направи българското училище Кирил и Методи. Ние основахме и това, което казах преди малко, група Зорница, където прерасна на ансамбъл. Кажете някоя комична ситуация на сцената. Да, отдавна са били, пак ще се опитам да се сетя. Окей. Така, в чужбина сме, някъде в Европа. 16 мъже танцуваме диагонално, където в един момент един от танцорите изчезва. Отпред сцената е покрита с платно, а отдолу е оркестрилна. Ние не го виждаме това нещо, особено първия, който беше, той пада долу. Ние си продължаваме да танцуваме, а той започва да скача и да се опитва да се качи горе на сцената. А долу е пълно с кабели, с ток, жици, беше много опасно. Но беше хем комично, хем и страшничко. Какви награди сте получавали вие за вашата хореографска дейност? Да, в България съм водил множество колективи. Във всеки колектив съм получавал златна значка, тъй като имаше републикански фестивали, на които всички мои колективи са участвали и, както казах, сме получавали златни значки. Аз преди 10 години бях в България, бях поканен, направиха ми юбилей и ми връчиха златна лира. Тая година в България бях отново за няколко месеца, съвсем случайно в моето малко родно градче Смядово, бях награден като почетен гражданин за
дългото време, което аз съм правил, съм поставил танци и в моето малко градче. Така че съм много щастлив. Откакто сте пристигнали в Канада 98 година, връщали ли сте се в България и по какъв случай? Да, почти всяко лято се връщам в България, откакто съм получил официалния документ, а то е било някъде 2000 година, и се връщам в България, тъй като казах, че имам танцов състав. Там поставям танци и се връщам обратно. Преди две години бях поканен от едно момче, което беше учител тук в българското училище, Иван Драгански от София, да му поставя няколко танца. И сега той ми благодари, защото, например, с нощи гледах един от моите танци в Фейсбук, страшно се зарадвах. Така че съм благодарен и на него, той е благодарен на мен, взаимна, много се колегиална. Да, така. Да, много се радвам, че сте го запалили така по танците, както всъщност и мене, още от много, много ранна детска възраст. Да, точно така беше Яна Беличка. Като малка, това хубаво момиче, ме риташе, когато трябваше да почиваме, играехме футбол. Всички знаят в Монреал, че тя обича футбола, няма да казваме защо всичко. Обича футбола и ми беше казвала веднъж, защо не сте станали футболист? Това го помня обаче. Била съм много малка. Да, мило. Но ето една Яна, помощник хореограф, на която съм ти страхотно благодарен. И Зорница, расте. Много се радвам, че работим заедно, наистина. В Канада. Кой ви посрещна? В Канада ме посрещна един велик човек, който няма да забравя никога. Това е Ив Моро. Това е мисю Ив Моро. Говори прекрасно български език, попаднал в България, така както той ми разказва, без да знае къде отива, завършва хореография, говори, както казах, прекрасно, и той е единствения, първият хореограф в Монреал, а може би и в Канада, където поставя само с канадци български танци, с помощта на български хореографи, разбира се, но и той е прекрасен хореограф, прекрасен човек. Да, той ни посрещна и имаше и още други, но той остава в сърцето ми. Много хубаво. Разкажете, как се случи срещата ви с Зорница? Срещата ми с Зорница? Да. 2001 година. Аз казах, срещата беше случайна. Как се срещнахме с госпожа Ива Беличка? Ако я попитаме, и тя няма да се сети, но просто срещата беше. Тя се случи за много кратко време, ние започнахме репетиции, както казах, в Руска църква, който един свещеник ни подаде ръка. Оттам се преместихме в колежия Прибьов, където и вече и малката Яна започна да танцува. Както каже, Захи ме риташе по краката, защото искаше да съм футболист, но не станах футболист. Така. И така сега репетираме в една прекрасна зала с огледала, с помощта на Яна, която ми е помощник, Яна Беличка. Яна, тук е момента да ти благодаря. Ясно вас, наистина. Да. Така, имаме вас... прекрасни момчета, прекрасни момичета, прекрасни жени, така че продължаваме напред. Имаме изяви в най-скоро време, ако трябва да ги кажем. Да, споделете. Да, имаме изяви 22 декември с детско-юношеският състав Звездица. Това съм кръстникът аз, Звездица, защото е дете на Зорница.
Абсолютно. Така че на 22-ри децата ще участват. Ще участваме и ние ансамбъл Зорница, за да стане по-красив и по-голям концерт. Тържеството, да. Коледното. След Коледно което, празни, какво следва? Да. 29 февруари. 29 февруари, ето по сега също имаме голям концерт, който сме организирали и имаме да поставим още, да поставя още един-два танца, за да стане от различни, от другите етнографски области, от македонската, която нямаме. И на 29 февруари каним всички българи, всички приятели. А в ансамбъл Зорница има много млади хора. Радва ли ви това, че се личи, че танците се предават от поколение на поколение? Да. Както казах, от 2001 година, сега сме коя година? Ние наистина имаме попълнение, има някои, които наистина си заминаха, но по различни причини. Кой си замина в България, кой замина да учи или да работи на друго место, но ансамбълът расте. Имаме малки, 14 годишни, 15 години, ето на от Звездица растат 2-3 дечица, които следващата година преминават в големият ансамбъл. Една от тях е твоята Валка. Трудно ли се работи с малки деца, кажете? Ами трудно и не е трудно, зависи как ще подходи с дечицата. Ето на, пак ще се върнем на Оля. Като малка Яна Биличка играеше футбол с мен, с тях сега правим нещо друго, така че да бъде весело и когато дойде момента за танците, те да бъдат готови и да бъдат усмихнати. Така както ти си била и си. Продължаваш. Благодаря. Например, помня миналата репетиция, на децата им беше много интересно да научат от вас за различните етнографски области. Окей. Okay. Помниш ли как им разказа, като, като на приказка, разказа им също 7-8 какво означава. Mm-hmm. Беше много хубаво. Ти ще ми събереш очите. Добро, каза ли Добружанската? Каза ли Сиренешката? Как се каза? Боджо. Наистина трябва да има, освен практиката, трябва и малко теория. И съвсем леко, съвсем малко. Все пак да имат някаква малка основа, за да знаят някои дечицата, даже толкова трудно го произнасят, нали? Да. Усети и ти, ето, за това ме питаш. Добружанско. Да. Така че, аз бях казал, има 5 етнографски области на дечицата, го казах. Я, едва са го запомнили, но ще го продължим това. Нали, Шопската, Тракийската, Северняшката, Добружанската, Македонската, Пиринската, да, и Македонската, това е едно и също. Да, Родопската, която е отделена, тя беше заедно с Тракийската, отделиха я, станаха 6 и така, така. Помня, всичките деца бяха много изморени и мислехме, че ще приключваме, след което господин Стоянов започна да им разказва приказката на българския танц. И след това едно от дечицата каза: "Айде, ще танцуваме ли?" И аз бях учуден, защото допреди малко бяха много изморени, но сякаш господин Стоянов ги зареди с енергия. Да, да, така е. Трябва да можеш да подходиш с децата правилно. Аз съм имал 60 деца на сцената. 60 деца, около 60. И по-малко и повече, то има текучество. Винаги съм намирал повод, начин, за да стигнем и да докажем, що е българският танц на публиката, която е винаги, е ставала винаги на крака и накопляскала. И за това аз казвам така. Нека да правим бръчки от усмивки, а не бръчки от проблеми. Така е. В ансамбъл Зорница през годините имало много националности. Имали сме, подскажи ми, румънци, молдавци, руснаци, италианка, може и други. Да. Как се работи на чужд език? Ами, лесно. Много лесно. При нас не се говори много. Повечето се танцува и се играе с крака. Затова съм със вързани колена. Така. Разбира се, достатъчно е на тях да научат на български съвсем малко. Едно, две, три. Едно, две, три. Ето, това е ръченица. Раз, два, три. И така и така, полека, постепенно, постепенно. Пак казвам, не се говори много, танцува се много и който му хареса,
си остава. Така е. В момента имаме един канадец, Айден. Той е един от най-добрите. Без да иска много от него, той сам го дава. В сърцето му влезе танца, без да знаеш той е танц. Това е Айден. И другите, но говорим за това, че той не е българин и успяхме не само аз, нали всички, успяхме да го заразим. Да го омагиосаме с българския танц. Да, да го омагиосаме, да го заразим с българския танц. Абсолютно. Да. Даже скоро ще следва интервю и с него, защото го заведох в България миналата година и на него много му хареса. Да. И понуваме отново да ходим. Знам, че с ансамбъл Зорница сме имали много участия. Канени сме били от местната, от руската, от турската, от колумбийската, от филипинската и много други, да, общности. Да, и други общности. Точно така, да. Аз чувствам, когато сме на сцената, че запалваме публиката с нашия неравноделен такт, който всъщност съществува само при нас, българите. Точно така. Само неравноделните тактови са в България. Навсякъде на друго место са най-важните и са много силни и в България. 2/4 тактов размер. Но неравноделните ги няма никъде по света, освен в България. Затова сме най, бих казал, велики. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Това цялото е един такт. И имаме много още такива. И като за финал да си припомним датите, които ни предстоят. На 22 декември коледно тържество в училище Свети Свети Кирил и Методий с участието на танцосъстав Звездица и ансамбъл Зорница. После следва 29 февруари самостоятелен концерт на ансамбъл Зорница с участието на танцосъстав Звездица. И имаме ли други участия? Да, за трети пореден път май месец Зорница организира фестивал в центъра на Монреал. Заповядайте всички. На всички празници. Заповядайте, приятели. Благодарим ви много за участието и ще се видим на нашата следваща репетиция и на срещата с дядо Коледа. Да, благодаря за поканата. Сърдечно благодаря. Многократно. Благодарим ви, че бяхте с нас и до следващата събота.